аз съм Диди 117. О, извинете. Ние свършихме с Chicken Invaders 4 Ultimate Omelet, но днес ще ви покажа новата си клавиатура. Един момент. Ето я. Ето я новата ми клавиатура. Тук е Shift, така, ето я. И тя е включена на компютъра, защото вижте какво стана с старата. Вижте, зрители, вижте. Някои копчета не работят, а това е откопчано. Ей това го няма, ей това. Ето тук се стреля. Тук отивате наляво, тук надясно, тук нагоре, така. А тук са буквите, българските, английските, отгоре са английските, долните са българските. С Shift увеличавате буквите и с това също, така с това изключвате, а с това правите разни. Това са цифрите, това са копчетата, където можете да си хакнете игра. А с това се излиза от игра. Тези не знам за какво са. Вижте и старата. Старата е направена по същия модел. Когато се включи това, мисля, че буквите стават големи. Това не знам какво е. То е направено по същия дизайн, само че по-слепени. Да, и по-прибрани. Обаче част от тях не работят. Включително и тук. Ето я и новата ми мишка. Ето я. Ето я новата ми мишка. Тя е сивичка. Тук се включва. Чакайте. Ето. Тук се изключва. И така. Ето, слагате я и тя почва да се движи. Така. Защото има и си тук такова, дето поддържа. Защото вижте, зрители, какво става. Ето е старата. Ето. Обели се. Само, че вижте какво става, когато си я сложа. Тя не работи. Защото няма батерии. Тя има батерии. Ето ги батериите. Само да ги... Защото тя си няма флашка, която да я свързва с компютъра. Защото я загубих и сега не знам къде е. А с новата е идеално. Ето. С това, като играте игра, тук с това се стреля. С това се пуска спътника, с това се стреля. Тук се изписва изглед, отиде, обнови, постави пряк път, така създай разпределени способност, така пенсиониране, като пенсиониране. Добре. Ще показах ви новата си клавиатура и новата си мишка и старата си клавиатура и старата си мишка. В другия епизод... извинете. В другия епизод... Другия мой епизод, това е 32 май, ще ви покажа старите ми дискове. Ще ви покажа. Както и да е, това беше и довиждане.